Започва една нова година, в която има много неизвестни. Има много въпроси и нашето желание е да намерим основа, утеха и подкрепа в думите на Божието Слово. И аз зная, че всеки един работник, всеки един служител, когато се намира и когато църквата се намира в началото на една нова година, е изкушен да положи размислите, думите, да ги положи по посока на бъдещето, на идните неща. Обикновено се казва, това е Словото на Бога за 26-та. Но аз не бих искал да започвам по този начин, веднага да изпратя всеки един от нас и цялата църква някъде напред във времето, време, в което ние по един или друг начин ще се срещнем с Божието снабдяване, с Божията милост. Не, че това не е възможно. Но искам да ви оставя един обем размисли и в случая моето желание е да ви върна назад във времето. А и самата част от Божието Слово някак си е добра основа ние да го направим това завръщане, за да може да открием неща, които са твърде важни и за миналото, и за настоящето, а и за нашето бъдеще. Искам да започна с историята на Ной. Няма да я чета цялата, но аз съм изкарал определени стихове, които са потрудени в хронологичен ред, които разкриват онова, което се случва след като Ной е вече в ковчега, ковчега е запечатан и се носи по вълните. В Битие, 7 глава, 6 стих, четем. А Ной беше на 600 години, когато настана водния потоп. Ной е бил на 600 години. В 7 глава, 12 стих, имаме допълнителна информация, че дъждът е валял в едно продължение на 40 дни и 40 нощи. Малко по-нататък, в 24 стих на 7 глава, се казва, че водите се застояха по земята, по цялата земя, в рамките на 150 дни. Около 4 месеца и нещо. В 13 стих на 8 глава от Битие се казва, че в 601 година от Ноевият живот, на първия ден от първият месец, водата е започнала да намалява. И вече в 14 стих четем, че на 27-я ден от вторият месец земята напълно изсъхна. Което накратко означава следното, че Ной в рамките на година и нещо и малко отгоре, и месец, и малко повече, Ной, семейството, цялата онази плаваща зоологическа градина се е носила над водата. Целият тогавашен свят, който е бил познат на Ной, е останал на дъното. Ковчега е бил сигурен, онзи плавателен съд, но е бил неуправляем. И той се е носил по водите. Но има една интересна подробност и тя е, че Бог си спомни за Ной, за всичко живо
за животните в ковчега и Бог изпрати вятър по земята и водите. Това става някъде, когато са минали вече 150 дни. Но Ной не знае за това. Не знае какво Бог е направил или е започнал да прави. 6 месеца по-късно Ной е свидетел на резултата. Но ние виждаме, че има един момент на Божие действие, което започва назад във времето, 6 месеца назад започва с интересният израз Бог си спомни за Ной. Бог се спомни за всичко живо в ковчега. Бог се спомни за семейството, за животните, за всички онези, които бяха там. Когато Ной се е намирал в тази обстановка, когато не е можел да контролира ситуацията, макар че Библията не ни запознава с лиричните, вътрешните преживявания на героите, дали Ной си е казал, не ме ли е забравил Бог? Защото минаха толкова месеци и само вода, вода, вода и нищо друго. Само вода. Дали Бог не ме е забравил? Аз съм спасен, но аз по един начин съм затворник на този ковчег, на този плавателен съд. Дали Бог не ме е забравил? Най-вероятно и той, и семейството със сигурност са разговаряли в онази определено миризлива обстановка. С всичките онези животни. Може на помощ да извикаме нашето въображение, не казвам за нашата фантазия, нашето въображение и просто да си представим цялата онази обстановка с всички онези животни, с цялата неуправляемост на ситуацията и с всичките въпроси, които един човек, разбира се, в една такава ситуация би се задал. Добре, ние сме спасени. Нашия живот е опазен. Но дали пък по един начин и нашия живот няма да свърши по един различен начин? Ей, така да си умрем в този плавателен съд, наред с всичките животни. Междувременно Ной не знае, че Бог си е спомнил за него. Бог се спомни за Ной. Всъщност, когато говориме как започна Божието действие в тази ситуация, как Бог в случая преобърна ситуацията, как започна извеждането на Ной, извеждането на Ной и неговия дом от ситуацията, тя започна някакси много незабележимо. Тя започна много, може би, невъодушевяващо. И всичко се корени в това едно изречение, върху което бих искал да разсъждаваме. Бог си спомни за Ной. И Божият план беше приведен в действие. Над 150 пъти в Писанието се споменава думата спомни, да си спомни, възпоменание. Виждаме, че това е една доста често употребявана дума по отношение на Бог и по отношение на хората. Бог си спомни за Ной. Словото още ни казва нещо много интересно и загадъчно относно Бог. Има неща, за които Бог избира да си спомня. И има други неща, за които Бог избира да не си спомня. Къде е нашето участие в тази история? Нашето предизвикателство и през 26-та, и през 27-та, и 8-та, и докато сме живи по лицето на тази земя, се състои в следното. Да си спомняме онова, което Господ си спомня. И да забравяме
онова, което Господ е казал за него, че го е забравил. Защото много често се получава следното разминаване. Господ казва за нещо, че си го спомня, но ние сме го забравили. Има друга ситуация, в която ние си спомняме неща, за които Господ каза, че ги е забравил. И когато го има това разминаване, се раждат онези вътрешни проблеми и онова вътрешно противоречие. Господ казва, аз не си спомням за това, ти му казваш обаче, аз си спомням. Господ казва, аз си спомням за тези неща, но ти му казваш, но аз не си спомням. И отново слагам ударение на това. Ето къде е нашето участие. Да си спомняме онова, което Господ си спомня. И ще видим какво е то. И да забравяме онова, което Господ казва, че го е забравил. И ще видим какво е то. И когато има разминаване между това, което Господ си спомня и забравя, и между това, което ние си спомняме и забравяме, когато има разминаване, бих казал, че това е момента, в който ние сме твърде уязвими и на стрелите на Сатана, и на унинието, и на депресията, и на отпадането, и на охлаждането. Затова моето желание е да се върнем назад. Не веднага с бодра стъпка да отидем напред и да видим какво Господ ни е приготвил. Някой казва, 26-та ще бъде годината на еди какво си. Умножение и разширяване, например. А защо не на смирение и на освещение? Не знам. Винаги се избира нещо, което е свързано или с пари, или с власт. А нещата, които имат вечна стойност, остават някъде назад. Просто защото не са въодушевяващи. И не можеш да хванеш слушателя здраво за ушите с едни такива размисли. Ето накратко в каква посока ще бъдат нашите мисли. Аз споменах, всеки път, когато забравяме онова, което Господ помни, и обратното, когато си спомняме онова, което Господ е забравил, ние по един начин се намираме в конфликт с Божието Слово и с Неговите думи. Целта на това Слово е да сверим часовниците си, да уеднаквим очакванията си. Ако ще ходим с Бог, да можем да се научим да ходим с Неговата стъпка и в Неговото време. Защото то е различно от нашето и от нашите очаквания. Ето, ако трябва да сложим заглавие, то би звучало така. Не забравяй да си спомняш. Нали? Не забравяй да си спомняш. Не забравяй да си спомняш онова, за което Господ си спомня. И бъди бърз да забравиш онова, което Господ казва, че го е забравил. Бог си спомни. Това е интересно и озадачаващо изречение. Много често, за да бъдат по-разбираеми Божиите действия, на божествената личност се приписват човешки качества. За да може личността на Бог, отношенията на Бог да бъдат малко по-разбираеми за нас. Думата спомням не означава, че Бог е забравил нещо. Или е бил разсеян и изведнъж се е спомнял. От една страна знаем, че Бог е вездесъщ, всезнаещ. И след като е всезнаещ,
Но как може Бог да си спомня? Това не се връзва, не е в синхрон с неговото всезнание. Затова и тази думичка има две значения. Едното значение е просто да си спомниш и нищо повече. Да си спомниш една определена информация. Да изкараш там от архивите на твоят ум, да си кажеш, да, тази година точно това се случи. И нищо повече. Другото значение на думичката да си спомня, да си спомниш е, когато извадиш нужната информация, твоите цели, твоите намерения, твоят живот, твоите действия да бъдат в синхрон с информацията, която си изкарал. Нека да си го представим последният начин. Мъж, който се сеща за годишнина от сватбата, може да постъпи по два начина. Да, той, номер едно, се сеща, че утре има годишнина от сватбата. Това е. На този ден, някъде преди много години, е имало сватба. Другият начин да си спомниш за сватбата, за годишнината е, след като си се сетил за сватбата, за сватбения ден, за церемонията, да отидеш да купиш цветя и да резервираш маса в ресторанта. Нали? Сетил си се и ти в случая предприемаш определени действия. Ти постъпваш според информацията, която си извадил от архива на твоят ум. Точно това направи Бог. Когато казваме, че Бог си спомня нещо, това означава, че е дошло време за едно определено Божие действие. И Бог започва да прави стъпки в тази посока. Казва се, Бог си спомни за Аврам. Бог си спомни за Рахил. Хубаво, и като се спомни, какво направи? Отвори утробата й. Бог си спомни за Анна. Добре, и какво направи? Анна имаше дете. Бог си спомни за Ной. И какво направи? Казва се, че повдигна силен вятър, явно за да се издухат, за да се изтласкат тези води. Но Господ направи определено действие, което беше в синхрон с спомнянето. В Изход 2 глава, 23-24 стих се казва, народа, когато беше в робство, Бог чу викът на народа си, спомни завета си с Аврам, Исак и Яков и се смили над тях. Чух, видях, слезнах, за да помогна. Виждаме, когато Бог си спомня за нещо, неговият план започва да се превежда в действие. Наглед ситуацията не се променя. Също както и споменах. Защото там някъде, на 150-я, след 150-я ден, там някъде, можем хронологично да направим тази взаимовръзка. Бог си спомня. Но 6 месеца по-късно е резултата. Което не означава мигновено Божие действие. В 12 часа точно си е спомнил и в 12:02 минути отговорът е на лице. Не точно по този начин. Но ние виждаме едно определено Божие действие,
за което трябва да си даваме сметка тогава, когато си казваме: Боже, ти изобщо работиш ли нещо в моя живот? Да си даваме сметка, че той работи. Аз не го виждам. Със сигурност ще го видиш. Но разбираме, че тези неща са скрити от нас. Атаките на Сатана са именно в тази насока. Да забравим, да си спомняме. Нещо, което Господ иска, да не го забравяме, но да се го спомняме. Това е различен вид забрава. Не е поради напреднала възраст. Това е един от начините на неприятеля на човешката душа да може да удари по всеки един от нас. Затова псалмопевецът се моли: Боже, защо си ме забравил? С две думи: Господ не си спомня за мен. И какво трябва да бъде на преден план сега в нашия ум? Че Господ си спомня и за нас. Поради каква причина ще го прави? Поради онази причина, която го направи и за Ной, и за Авраам, и за Анна, и за Рахил, и за народът си. Спомни си за завета, който беше сключен с Авраам, Исак и Яков. Това е начин да се онагледи Божията милост и Божията загриженост. Бог си спомня. При нас има един допълнителен знаков елемент. Бог си спомня за всеки един от нас поради новия завет в Господ Исус Христос и поради голямата цена, която беше платена. Когато имаме тази доктринална част, която изпълва със съдържание Божието спомняне, ние си даваме сметка, че никой от нас не може да бъде забравен. Да, обаче ние се чувстваме забравени. Какво да правим с тези чувства и усещания? Ние се чувстваме забравени и ние се чувстваме оставени. Колко от нас сега в този момент или назад във времето са се борили с това чувство, че Бог ги е забравил? Спомнете си тези моменти. И когато сте били огорчени от факта, че Бог ви е забравил, какво сте правили? Накъде е отивало вашето духовно състояние? Нагоре или надолу? Определено, когато ние приемем за себе си, че сме оставени и забравени, нашето желание за Божиите неща започва да намалява. Сладостта на това слово започва да изчезва. Защото виждаш себе си като един, който е оставен и забравен от Бог. Неконтролируемо се носи по вълните, минава доста време, месеци, години бих казал. И това усещане, че си забравен и оставен, става все по-силно. Няма как Ной в ковчега по някакъв начин да привдигне духът си, да отиде на съживителна конференция, да си пусне някоя друга песен на Хилсонг или на Бетел. Няма как да стане. Той бил абсолютно ограничен от към възможностите, които имаме днес. Но ако и да имаме тези многобройни възможности да чуем, да видим, да се насърчим, пак унинието и тъгата ни върхлита с голяма сила. Затова
начина, по който можем да приучим умовете си и сърцата си да разчитат на Божието Слово, е да си припомним това Божие изискване, което се повтаря толкова често. Не забравяй, да не забравиш. Моят народ не забрави. Спомняй си. Милостите Божи припомни. Нали? Колко е настойчиво Божието Слово в това отношение неговият народ да си спомня. И аз задавам следният въпрос. Защо ми е Бог на мен, на нас, да ни открива неща относно бъдещето, когато нямаме умението, силата и способността да се спомняме Божиите благодеяния от миналото? Защо е нужно да ми ги дава? Защото половин час по-късно аз ще ги забравя и тях. И ще искам нови неща да ми даде. Иначе да, така пише и това е страхотно. Само, че има стихове, които се пренавиват доста. Ето сега ще сторя нещо ново. Няма ли да внимаваш? И ние внимаваме. Защото кой не иска нещо ново? Някъде чета нова благодат. Казвам си какво и беше на старата. След като тя също е от Бог. Все едно, не дай Боже, да се роди дете, да умре това дете, не дай Боже. И пастора да каже, Бог е взел това дете, защото иска да ви даде нещо по-добро. Какво му беше на това дете, което се замина? Понякога правим безумни заключения, за да можем да подчертаем стойността на новото. Нови мехове. Да, ама старото вино е по-добро от новото, нали? Ма старото вино не е в новите мехове. И там трябва да има определен размисъл, за да може да видим как Бог съчетава минало, настояще и бъдеще в едно. Да намерим нашите устои в миналото, които да осмислят настоящето и да ни дадат отправна точка за надежда за бъдещето. Можем ли да разсъждаваме в тези три посоки? Защото когато Божието Слово е толкова настойчиво по отношение спомняйте си, спомняйте си, спомняйте си. Защото не е чудо, че Бог си спомни за Ной. Чудо е, че Ной си спомни за Бог. Защото не е характерно за човешката природа падналата да си спомня. Когато водите спряха, когато Ной излезна, четем, че принесе Богу жертва. Нали? Благоухание се издигна. Възпомена Бог чрез жертвите. Не заподскача радостно от крак на крак, но веднага разбираме, че принесе на Бога жертва. Защото се изцелиха 10, но 9 не си спомниха. Забравиха. Ако изцелението да беше факт върху телата им, и пак не си спомниха, и пак очудваща забрава, и не се върнаха, и не благодариха. Хляба и рибите бяха умножени, и 2 часа по-късно забравиха. И как може да забравиш такова нещо? Казваме се, ако бяхме ние, щяхме да направим песен, хваление, да възпеем тези думи, стихове, филмче малко да направим за това. Но те всичко това го забравиха. Виждаме ли, че е в
нашата човешка паднала природа да забравяме, ако и един час преди това да сме имали въодушевяваща среща с живият Бог. И колко е настойчиво Божието Слово да ни кара да си спомняме, да не забравяме, че Господ е милостив и милостта му трае до века. И това да се повтаря отново и отново, отново и отново. Отново да напомня: благославяй, душе моя, Господа. И не забравяй ни едно от всичките му благодеяния. Той е, който прощава всичките ти беззакония и изцелява всичките ти болести. Не забравяй, душе моя, Господа. Асав в 77-я псалом, и той беше потънал на някъде в някакви тресавища, емоционални гърчове, и в един момент си казва: ще спомена делата Господни. Ще спомена всичко това, което ти си извършил в миналото. Ще спомена всички тези неща. Защото да мисля, че десницата на Господ се променя, това е слабост за мене. И за да не е слабост за него, къде отива той? Назад, да си припомни Божиите милости. Какво забравяме ние? Ние забравяме онова, което Господ е направил за нас. Какво си спомняме ние? Спомняме си много често онова, което Господ не би искал да се спомняме. И ето ви следното заключение. Степента, до която ти си спомняш за Божиите милости в миналото, определя степента на твоята вярност в настоящето. И изработва твоята надежда за бъдещето. Отново помислете. Степента, до която ние сме склонни да се връщаме назад. Вижте, това не е ровене в нафталина. Назад, някакви жълти снимки, някакви пожълтели снимки, роним сълза на умиление. Ох, това време отмина, няма да дойде. Не говорим за такава ситуация. Говорим за един, който е същия вчера, днеска и вовеки. Но когато се връщаме назад в миналото, степента, до която сме склонни да го направим, определя степента на нашата вярност в момента и допринася за изработването на нашата надежда напред във времето. Слагам ударение на тази взаимовръзка. Не можем да нехаем, да сме нехайни спрямо Божиите милости в миналото и да акумулираме вяра: дай ми неща за бъдещето. Вече споменахме. Когато ги получиш, бързо и ще ги забравиш. Половин час по-късно новите неща ще станат част от миналото ти. И няма да послужат за твоето изграждане. Защото цялата твоя настройка ще бъде за следващото ново нещо, което очакваш да получиш от Бог. Бог няма да ни глезе по този начин. Не мисля. Затова за себе си, разсъждавайки на глас, се опитвам аз да осмисля тези взаимовръзки. И когато в момента не усещам Божието присъствие или съм склонен с всичко това, което е вътре в мен, да кажа: Бог ме е забравил, най-малко да се сетя какво съм говорил. А и ние да се сетим за отговорността, която имаме да се връщаме назад.
Защото няма как без това завръщане ние да имаме жива надежда и вярност в настоящето. Защото сме си отрязали клона, отрязали сме си корените. По един начин сме му казали на Бог: това много не ми върши работа да си спомням и да потъвам в някакви размисли пък за Твоите благодеяния. Нали? Няма да претоплям стара храна. Но когато нещата са във връзка с Бог, това бива осмислено и има стойност. Добре, какво забравяме ние? Аз споменах. На първо място, ние забравяме това, че Бог иска да помним. Това е способност на ума, която прави връзка между миналото, настоящето и бъдещето. Ние забравяме, че Бог иска да помним. Определени неща да помним. Какво в случая си спомня Бог за нас? Ние четем, че Бог си спомня и помни нашето търпение. Помни нашето устояване. Помни както църквата в Филаделфия, която имаше малко сила, но Господ я помни тази малка сила. Четем, защото Бог не е неправеден, за да забрави това, което извършихте и любовта, която показахте към Неговото име, като послужихте, а и още служите на светиите. Евреи 6:10. Господ не е забравил за любовта ви. Аз показах любов, показах милост, тогава някой вижда ли го? Друго, още за какво си спомня Бог? И ни го казва. Четем, че Бог се спомня за сълзите ни и помни всяка една от тях. Това как ви се струва? Ненужно лирично отклонение. Или отново изява и проява на загриженост и на милост. Сложил се, казва, сълзите ми в съда си, не са ли те записани в Твоята книга? Псалом 56, 8 стих. Бог си спомня и помни сълзите ни. Казва се, че мъжете при добро желание могат някъде около половин литър на година да изплачат и че е полезно да се плаче. Жените, разбира се, и по повече. С подкрепата на един-два сериала могат да си поплачат повече. Но мисълта ми е, че Бог си спомня сълзите ни. Най-вероятно и въздишките влизат там. Можете ли да си представите? Стоян еди кой си. 2000 сълзи. Те са записани в неговата книга. Да не забравяш онова, което Бог иска да си спомняш. Само внимавай на себе си и пази добре душата си, да не би да забравиш делата, които очите са видели, и да не би да се изгубят от сърцето ти през всичките дни на живота ти, но да ги предаваш на чадата си и на внуците си. Виждаме ли тази
дължина във времето на Божието Слово, която надскача години, времена, отива напред в поколенията. Второзаконие 4.9. Внимавай добре да си спомняш всичко това. Благодарни сме на Бог, че си спомня. Но по отношение на нещо определено, можем да бъдем благодарни на Бог и че забравя. Избрал е да забравя. Ето ще простя беззаконията им и грехът им няма да помня вече. Това е в Еремия 31 глава, 34 стих. И още в този дух, в Евреи 8.12, защото ще покажа милост към неправдите им и беззаконията им няма да помня вече. Това как ви се струва? Няма да ги помня. Искам да отворя една скоба и да кажа малко повечко, макар че самият въпрос някак си предполага и малко повече размисъл по отношение на едно конкретно състояние. Господ казва, че когато си дошъл, когато си излял сърцето си, когато си изповядал твоите грехове, Бог ги е простил. Няма да ги помни вече. Какво означава? Че в съдния ден те няма да бъдат актуални, да бъдат размахани и напомнени отново. В този смисъл. Само, че ние правим следното. Чували ли сте този израз? Аз вярвам, че Бог ми е простил, но аз не мога да си простя. Това означава, че твоите изисквания към самия теб са много по-високи от Божиите към теб. Той ми е простил, на него му е лесно. Но аз не мога да си простя. Има един момент. Редно е да направим разлика между чувство за вина, говоря за истинска вина, и лъжливо чувство за вина. Искам да направя разлика между това да чувстваме тази вина, след като ние сме изповядали нашите грехове, но ние продължаваме да я чувстваме. И на базата на тези усещания, ние си казваме, Господ не ми е простил. А Господ казва, че ти е простил. Но твоите чувства казват, че Бог не ти е простил. Твоето твърдение е на базата, че ти си спомняш за твоите грехове. И когато четем, че Господ е забравил, то твоята молитва е с щипка идеализация. Искаш и ти да забравиш за твоите грехове. До степен, че да не си спомня за тях. Само, че записът за нашия стар начин на живот остава ли? Ако и да сме новородени. Остава, да. Ние можем да си спомняме назад какви неща сме вършили, какви неща сме правили. Ние можем да си спомняме. Но факта, че си спомняме за тези неща и понякога сякаш самото потъване в тези спомени и места, към които Бог не иска да отиваме, започва лека по лека, даваме възможност на вината да се върне. И ти си казваш, ето, аз се усещам. Ако и да има минало време, аз пак усещам тази вина. И на базата на тези усещания, ти си казваш, Господ явно не ми е простил. И отново се молиш, и отново се молиш. Нека да си представим следното. Вие сте извършили всички
възможни грехове на тази земя. Каквото ви дойде на ум, сте го направили. Изправени сте в съдебната зала, съдията е отпред. Около вас всички знаят за вашата вина. Вие знаете какво сте направили. И изведнъж съдията казва невинен. Да бъде освободен. Хубаво, от една страна ти си невинен. Как? Защо? Не можеш да проумееш. Отворени са вратите, можеш да излезеш. Обаче чувството за вина остава. И сега въпросът е, защо Бог не е направил така, че когато ни прощава греховете, автоматично това прощение на грехове да е съпроводено и с изчистване на вина? Защо вината някак си се точи? Тя напомня по един начин за себе си. Как може тази връзка да се прекъсне? Един основен начин е именно и този, за който говорим. Да не си спомняш. Да престанеш да се ровиш. Назад към онези места и неща, за които Господ казва, че ги е забравил. Защо му е на апостол Павел да казва следното? Забравям задното. Какво точно забравяш? След като си изредил целият списък от неща, които са ти се случили. Бил си бит, в неядене, гонен, лъжебратя и така нататък. Не виждам да си ги забравил. Апостола би казал, забравил съм всички онези рани, които тези неща са отворили в мене, в моите взаимоотношения с хората, когато съм бил лъган от най-близки хора. Тези неща от една страна са се случили, но от друга страна аз не искам да прехвърлям тези неща от година в година в година напред във времето. Като информация, като нещо, което се е случило, аз си го спомням. Но като болка, която съм изпитал, когато това ми се е случило, аз отказвам. Аз не искам. Отново да преживям минали неща, болки и да им давам сила да бъдат такива и в настоящето. Бог ни изтрива спомена от минали грехове. Но ние виждаме, че в едно сработване с Него ние имаме нужните инструменти да облегчим, да сведем до минимум усета за вина и да го разпознаем като нещо, което не идва от Бог, след като сме изповядали нашите грехове. А и всеки път, когато ги изповядаме. Нека да ви напомня едно интересно място. В Откровение, 9 стих на 5 глава. И те пееха нова песен, казвайки: достоен си да вземеш свитъка и да отвориш печатите, защото си бил заклан и с кръвта си изкупил за Бога хора от всяко племе, език, люде и народ. Какво включва новата песен? Новата песен, която се пее в небесни места, включва едно припомняне на жертва и съответните грехове, които е покрила тази жертва. Виждате ли това завръщане назад? Те горе пеят. Кръвта на агнето, не бих казал, че хората, които издигат глас
за да изпеят онази песен, си казват: абе, за какво става дума? Не се сещаме. За каква кръв? Каква е тази жертва? Какво е това? Аз не си спомням нищо такова. Не, напротив, те си спомнят, те знаят. Но те пеят, виждаме тази песен от позиция на простени грешници, а не от позиция на непростени и постоянно борещи се да уверят себе си, че Господ им е простил. Виждаме ли как спомена се запазва? Може да го има това за връщане назад, за жертвата, за закланото агне. Защо беше? За греха. Чий грях? Ами нашия грях. Добре, и като си ги напомнят тези неща, изпитват ли някакво чувство за вина? Не. От позиция на какви? Заслужили Божията милост? Не са я заслужили. Защото са простени грешници. Разликата между чувство за вина, истинско, и лъжливо чувство за вина. И начина и средствата, връзката да бъде в случая прекъсната. Тази истинската вина, тя изчезва, когато искрено излеем сърцата си и изповядаме. Но усета, спомена за минали грехове може да ни навестява. Когато дойде, за какво ще си спомниш? За това, че Бог ти е простил? Или за това какъв голям неудачник си бил тогава, а като се погледнеш и сега си същия? За какво точно ще си спомниш? Спомнете си как започнахме. Да си спомняме това, което Господ си спомня. Да забравяме това, което Господ забравя. И ако Господ е казал, че е забравил нещо, ние да не си го спомняме. И когато Господ казва, че си спомня нещо, ние пък да не го забравяме. Възможно ли е, когато го има това разминаване, самоволно ние да се удължаваме неразположението, мъките, ако щете, емоционалните неприятни преживявания? Когато Исус се явява в възкресенската утрин, казва на жените: няма го тук, но възкръсна. И след това се сещате. Спомнете си какво ви говореше, когато беше в Галилея. Ами те бяха забравили. Спомнете си какво ви говореше, когато беше в Галилея, че човешкият син ще трябва да пострада. След това да възкръсне в третия ден. И аз си казвам, ако те се бяха укрепили в тези думи, щеше ли да го има онова хулително и присмивателно отношение, че това са празни приказки, че жените нещо не са в ред и така нататък? Не, напротив, те щяха да се укрепят в тези Божии думи и щяха да го направят на базата на това, че си спомнят за тях и държат спомена жив. А на тях им се казва: спомнете си какво ви говореше, когато беше в Галилея. И се казва: изпомниха си думите му. С две думи: дойдоха на себе си. Спомниха си. И какво беше действието им? Седнаха и запяха песен. Това ли? Не. Върнаха се обратно веднага и казаха на всичко това, което се беше случило. Ето го това действие, което преповтаря в един умален план Божието действие, когато Господ си спомня. Сега въпросът е, скъпи мои, какво ще бъде нашето действие, след като сме чули, че трябва да си спомняме? Дали още утре ще ни връхлети някоя забрава и след 2 дена някоя още по-голяма забрава,
И за да е всичко както трябва в кавички, ще забравим онова, което Господ иска да помним. И ще си помним онова, което ние си знаем. Въпросът е как ще бъде. И отново казвам, това не е слово за 26-та, което би означавало за 27-та няма вече да бъде актуално. То е само за тази година. Така че спокойствие, все пак нещата не са толкова сериозни. Не, то ще бъде валидно и за 27-та, и за 28-та. Но как ще бъде от тук нататък? Когато забравяме и не си спомняме, ние се лишаваме от надежда. Ние се лишаваме от насока. Ние се лишаваме от насърчение. Господната вечеря, която ни предстои да вземем, е в категорията възпоменание. Нали? Ние си спомняме. Правим го редовно. Спомняме си какво Господ е направил. Така че това, което ще сторим, е в духа на това, което споделихме. Молбата ми е, мислете върху тези думи. И всеки един да реши за себе си как ще бъде от тук нататък. Защото определено решението ни ще сложи отпечатък и върху климата в това събрание и в нашите взаимоотношения. Когато ставаме да се молим, ако сме си спомняли Божиите милости, ще се молим като едни, които са насърчени, като едни, които знаят, че Господ е между тях. Или ако сме забравили Божиите милости, времето ни за молитва ще бъде овкане и пувкане и многократно поглеждане към часовника, кога ще свърши цялата тази агония. А следващата служба ми се ще да бъде молитвена. Завършихме годината с молитва и искам и да имаме едно време на молитва отново. Когато дойде това време, спомнете си като какви ще застанеме в тази молитва. Като едни, които се спомнят това, което Господ помни и забравят това, което Господ е забравил, или второто, за което споменахме, което включва разминаване. Амин. Нека да се изправим.